Да. Странно. Да. Дарко каза за един човек, който е слязал в сцената, за да види раждането на детето си, но знаете, че тези дни напусна Кирил Маричков, без да слиза от сцената, а на сцената, там където прекара целия си живот, патриарха на българската рок-музика, човека, който създаде десетки, може би стотици хитове, и винаги, когато става въпрос за българска рок-музика и въобще за българска култура от 60-те до сега, той ще има едно изключително място в съзнанието на всеки. Ето тази прекрасна песен вчера пред неговия дом много китаристи се събраха да изсвират на живо тази песен, която той написа за филма вчера. Ето, мисля, че имаме и покритие от този момент. От момента с китаристите пред дома. Снощи, да. Да, да, пред дома, но точно това исках да кажа. Но мислех, че имаме покритие от този момент, когато са свирили. Не съм сигурен, но... Те дори да няма покрити, самия жест е изключително красив, да. И... Просто всеки може би носи поне една песен на Кирил Маричко в знанието. Аз няма да забравя първия път, първата плоча, която чух. Първата плоча имаше една плоча Карат, която се въртеше до изтъркване. След това концертите, легендарните за мен концерти в зала Универсиада, която бяха по два концерта. Единия по-рано, след това малко почивка, втори концерт. След това и ние се криехме, за да може да гледаме и двата концерта. Тогава за първи път чух какво е това рок-музика, какво е това звук, светлина, усещане на живо. Невероятно. Какво е направил за българската музика този човек? Чувал съм негови интервюта, в които той е казал, че са имали по над 40-50 концерта на месец, което означава, че те в продължение на месец са изнасили повече от два концерта на ден, което е изключително, и това може да го прави човек само, който изключително много обича рок-музиката. И да отстояваш, своите желания, своите усещания за музиката, да, през цялото това време, защото за рок музиката е по-различно от поп музиката. Още повече и във времената, които той е започнал за да творира музика. И това е символ на свободата, рока, да, и всичко, цялото творчество на Щурците и на Кирил Маричков. Поклон пред паметта на Кирил Маричков, бил е най-веднъж и мой гост, и всяка негова дума се разбираше, че живота му е музика. Може би това се усеща и във всяка негова песен, затова толкова много ми харесва. Поклонението ще бъде утре храм паметника Света София. Да. Поклон.